Социална мрежа продължава с оплакванията, които възникват като последствие от новия ни начин на живот. Болки в гърба, врата и кръста заради неправилната поза или неудобния импровизиран офис. Кои са най-честите неврологични проблеми, които причинява COVID-19? Тази още теми ще коментираме сега с доктор Силвия Андонова, специалист-невролог в Университетска многопрофилна болница Аджиба Дем Сити Клиник. Здравейте, доктор Андонова. Здравейте. Благодаря. Действително ли зачестиха проблемите с гърба, врата, кръста? Идват ли при вас пациенти с подобни оплаквания, причинени от промяната на работното място? Да, определено бих казала, че последните няколко месеца пациентите с оплаквания от болка от различни отдели на гръбначния стълб преобладават, което не е очудващо. Както знаете, пандемията ни принуди да си променим в значителна степен начина на живот, основно да ограничим движението. Голяма част от нас преустановиха и ходенето до работата и обратно, движението вътре в офиса, например, за почивка, за обяд, до принтера, за комуникация с колеги. Сега го няма и сме се разположили удобно в едно меко легло, свити в неудобна поза. Да, кои са симптомите, работещи на лаптоп основно? Кои са симптомите, които ни подсказват, че трябва да отидем на лекар, за да не се задълбочи проблема? Сега, много е важно по два основни момента, които да ни накарат да отидем на лекар. Да. Основното е профилактиката. Както и навсякъде в живота, но и за здравето. Изключително важно е профилактиката и ранната диагностика, съответно и ранното повлияване на симптомите, защото едно хронифициране, особено на болката, би довело до прием на лекарства със странични ефекти за много по-продължително време и с по-несигурен ефект в лечението. Другото, което е важно, е, сега ние лекарите ги наричаме червени флагове. Това са симптоми, които ни алармират за сериозни заболявания, сериозни диагнози, които пациентите няма как да знаят и затова е желателно да има консултация с специалист. Ако говорим специално за проблемите с гръбнака, такива червени флагове са, например, настъпването на слабост в крайниците, съпроводено или без болка, включително нарушение в тазови резервуари, с затруднение в ходенето до туалетната, с задръжка или изпускане. Една болка, която продължава повече от 2 месеца при активно лечение, също е алармиращ симптом, както и преобладаваща нощна спонтанна болка. Всички тези симптоми е желателно да ни заведат спешно при невролог. Те как могат да бъдат повлияни от невролога? Тоест, има ли лечение или единствено смяната на живота е ключа към пълноценното ежедневие без болка и оплаквания? При всички положения един преглед би ни ориентирал много и то такъв насочен преглед, особено от невролог, който има понятие от мануална медицина, от постурология. Тези методи ни спомагат с едни техники, които можем доста бързо и лесно да се ориентираме за локацията на проблема и за сериозността му. Това една насочена анамнеза, т.е. снемане на информацията от пациента с насочващи въпроси, също е много важно за диагнозата. Пациента не винаги може да се ориентира, тъй като при него е водеща болката, може да подцени много важни симптоми, които за него не са в момента на първо място. Естествено, задължително е да имаме и образни изследвания. Минимума е профилна рентгенография, но най-добре е да бъде магнитен резонанс, тъй като той ни дава най-подробна информация и можем да отхвърлим сериозни диагнози, като тумори,
автоимунни заболявания, фрактури, размествания на прешлени, които налагат и по-сериозно лечение. Разбира се, начинът на живот е основното нещо, върху което трябва да се концентрира пациента и което всъщност основно зависи от него. Съветите, които даваме на пациентите, те обикновено ги знаят, просто не са били достатъчно мотивирани да ги изпълняват до момента. Много е важно раздвижването, много е важно да се случва регулярно, да кажем на 40 минути в работния ден, в който сме обездвижени, е желателно да ставаме, да се раздвижим, се разходим вкъщи, да направим упражнения за шията, за гръбнака, леко разтягащи. Естествено е много важно да се изпълняват и бавно, за да не настъпат осложнения. Друго важно нещо е да избягваме неудобните пози. Когато сме в седяща работна поза, е желателно екрана да ни бъде на нивото на очите, да сме седнали до край на стола, да сме облегнали кръста. Това профилактира изключително много болките и умората в ставите, тъй като нашето тяло, особено гръбнака, не е създадено за обездвижено състояние. Благодаря ви много, доктор Андонова, тъй като, за съжаление, не ни стигна времето да дискутираме много от зададените предварително теми. Ви предлагам да направим продължение на този разговор, защото той касае изключително много хора. Останете с нас, уважаеми зрители, защото социална мрежа продължава.